Давай. Петко, пред нас е. Давай. Дими, време е да се подготвим за новата учебна година. Наистина ли? Да. Хайде да доиграем играта. В Sport Respect вече има намаления за Back to School. Наистина? Да. Да не би да има някаква кампания? Да. Хайде да се възползваме. Хайде! Какво ще чакаш? Да тръгваме. Давай. Давай бързо да се възползваме. Хайде, нямаме време, по-бързо. Давай! Раници! Вратарски ръкавици, обувки и още много други намаления. Какво още чакаш? Ти си! Само сега. Sport Respect 1+1 е равно На 2. не, на 50% по-евтино на всеки втори продукт. Наистина е много яко. Бъди и тихо за Back to School с Sport Respect.